Всеки си има. Гледай какво става, човек. Как да му пръчат? Сива, майка, Чапар. Пепелит от шампион. Пепелит Петър. Чапар от труд. Сив от дека. Дел от бол. Абе, 8 било бълзо. Няма, че съм дошъл. Аз не съм дошъл така. Аз знам какво ще видя. Аз съм ходил много пъти на дигнението и знам какво ще видя. Даже съм им казал, че по селата 3-4 като мина от селен сбор е голямо хоро. Разпири крилото. Аз съм им казал, че гледат ме лезаци гълби, затова не му обичат. Обаче аз горе-долу си им запомням, но тях им казвам, където има масленост, няма качество. Да. Много... Четири масленост. Еми сега той има 200, аз имам 200. На мен ми е много по-лесно да дигна 20 пъти. Щото и да давам жертви... То това не е въпроса да е трудно. Въпросът е да всички да е равно. Я да дръпна малко плата да сдеда. Да става по-такова. Къде е? Съсава сълна, къде е? Георги е оператор. Кто се мисля? И по 6 и по 7 на човека. Аз не искам да ги помпаш токи, за да му натренирам гълбия пръчът по 6-7 часа. Аз ще покава 10, ако трябва да натренирам. Аз за това не искате тогава. Бек и Живче ги дигаме. И викаме, ела, гледай ги, да видиш, че пръчат. Не да ти викам, ма фарчал е, ма не е фарчал, ма шпарчи. И аз ги дигах, къде дойдох, ето Георги ги гледах. Роки 5 ни взяха. Колко часа? 3-4. Ми моя първия беше на 5 и няколко други сме. Добре, че над 7. Айде сега до края на 7 сега да дигам. Защо вече? Искам да дигам, аз неща да дигам за протоколи, така му ли така и дигам. 6:30 протокола за сега. 7 протокол на 2. 6 протокол, 6:30. И малко. Трябва да ги искаш. Не може да те да получиш. Ще да ти кажа, че тия протоколи де са правени в тази някакъв. Има един протокол от 20 метри. Това положение сега тук е 10 метри.
Там след 6-я час няма... Там ги гони. Thank you.
ситуацията. Шампион. Thank you.
Евхаристия. Не знам, аз теб снимам. Акордионите в момента не снимам, теб снимам. Това си го паза като бебе. Може да там това? Thank you.
Thank you.